Пичове, в нещо ви ще реагираме на помощ 112, тъй че ако я кефите с поредица, може да се абонират за канала. София, 19 часа и 38 минути. На телефон 112 е получен сигнал за помощ. Грубо нарушаване на обществения ред в известно столично заведение. Главен полицай Кирил Атанасов и полицай първа степен Димитър Николов поемат случая. Патрулът им се намира близо до клуба, от който е подаден сигналът. Брат, много ми насича. 150 на 20. Знаем ли колко са извършителите? Информация на свидетеля, Аз в стрик са, брат. Въоръжени с хладно оръжие, край. Аз ропле. Кой подал сигнала? Е подаден от Ивон Кривошиева, 22 годишна, родом от Ямбол, неосъждана, салонен управител в заведение. Ямбол! Ето край. Имаме ли информация за пострадали? Ямбол! Отсъства информация, свидетелката е напуснала заведението веднага след происшествието. Извършете проверка на място и докладвайте. Край. Прието 150 и потегляме. 4 минути до локация. Давай га. Добре, бе. Дай град, брат. Я върни. Здравейте. Здравейте. Майка ми има и такъв червен мерцедес. Я. Става. Става. Дясно на полиция. Рейпаме, става. Слава Богу, че дойдохте. Важи. Здравейте, Ивон Кривошиева. Верно важи. Здравейте, вие подахте сигнала. Да, Какво точно случая? Машор, нещо страшно. пас на Ивонка. 0. Аз бих дал 0. Аз казвам смаш. 0. Знам какво стана, всичко Никак беше шанс. наред. Дал 6 от 10. Никакъв Двама шанс. души, доста са здрави, хвърлят маси, чупят Здрасте са здрави! Мутри, бате, мутри! с столове, бутилки, чаши, каквото... Били ли са алкохол, пияни ли са или? Не, при нас не са пили никакъв алкохол. Никакъв алкохол и започнаха да чупат само. Да, Ма те шмъркат бел! Добре, охраната на заведението къде? Не са ли намеси нещо? наместиха се, но просто не можах да ги озаптя. Те А те... Уния се пребили охраните, бате. бяха много разявени. Разбирам. Добре, успокойте се, всичко е наред. Сега ще погледнем какъв точно казуса. Имате ли лична карта във вас? Да. Колега, би ли проверил само момичето? 150 на 20. Дойдоха и почаха. Слушам, здравейте. Намираме се на происшествието. За сега имаме информация само за двама нападатели, които чупат маси и столове вътре в заведението. Кетч, кетч! Момичето, което подаде сигнала, Ивон Кривошил, е при нас. Всичко е наред. О, брат, Безопасно как мазно гледа. Ацка. сте. Ще проверим какъв е точно казуса. Ето, изпращане на подкрепление. При вас ще бъдат на локация до 11 минути. Край. Разбрано. Колега? 10-4, бе, колега! 10-4 се казва. Добре, бихте ли им казал къде точно съм намерен? Добре. В дъното от стълбите. Добре. Знаете ли, ще карате колегите идват до няколко минути и стойте тук, не се притеснявайте изобщо. Всичко ще бъде наред. Сега ще ги набием. Това често са доста опасни. Участниците в конфликта могат да извадят оръжие и да Я застрашат живота палките ще влязат. или здравето на трети лица. Подкреплението за наряд 20 пристига в точния момент. Докато главен полицай Атанасов разяснява на колегите си ситуацията, напрежението в клуба ескалира Тия долу се млатят. и те нямат друг избор, освен да атакуват. То как се фърли, бата. Чакай, Разяснява на колегите си. чакай. Лей, скивай се. Чакай. Мама, какви тука ти гър. О, как Кажи се ти е фърли. това. Буй, бе! Вау, то спищака ги тръгне. Брат. То мога мяза на точко куката, бата, няма да те лъжи. Му забуха гащите. Си ги мерят. То прави бан.
Първата ни задача е да въдворим ред и по възможност никой да не пострада. Ми като гледа, май се пострада. 150 на 20. Имаме двама задържани с непотвърдена самоличност, тъй като нямат Какво му вика, мълчи, бе, какво му вика? лични карти. Пострадалите са отведени нагоре към медицински екип, който чака. Как да процедираме напред? Прието 20, задържаните лица да бъдат отведени в районното управление за изясняване на личността. Вие съберете допълнителна информация по случая на място в край. Прието. Така. Няма лични карти. Колега, аз ще ги наблюдавам. Би ли довел свидетелката? Бате, Стевчо ми звъни, клопеле. По-спокойно, по-спокойно. Искам следите и двамата да не мърдате изобщо. По-спокойно. Сега ще разберем какъв точно случая, защо сте тука и каква ви е целта. Здравейте, колега. Може да ми разкажете още веднъж. Лицата седнаха в заведението. Не, брат, много е гнусата. И какво се случи? Не се притеснявайте, задържани са. Не седнаха, те направо с влизането. Започнаха веднага да чупят, да блъскат, хвърляха, бутаха масите. Разбирам. Някаква употреба на алкохол, нещо закачаха ли с персонала? С клиенти на заведението? Не лъжи, ма! При получаване на сигнала решихме, че става въпрос за пиянско сбиване. Но огледа показа, че лицата не са употребили нито наркотични вещества, нито алкохол. За сега мотива е наясен. Собственика на заведението къде е? Няма го днес с синът му има рожден ден. Добре, разбрах. Дайте ми трите имена на собственика на заведението и неговия телефон. Напишете ги на лист и ми ги донесете. Благодаря ви. Не се обажай. Гледай долу. Така, каква вече целта? Защо сте тук и защо изпочупихте заведението? Ние се забавляваме. Забавление, страхотно забавление. Сега ще ви Яко парти. заведем в районното. Колега, дигаме ги. Не мърдай, се дърпай. Леко стъпал, как сте нагоре? Какво става тук, бе? Се дърпай. Какво се случва? Вие кой сте? Собственик съм аз, Салов. One second. Ще бе майката, стримваме. Снимаме реакция. Чакай само секунда, искам да ти кажем нещо. Кажи ми нещо. Сега се прибирам, копел, и идвам да готвим бургерче, да сеш. Хубаво, аре, ама айде си довършим епизода. Какво? Да си довършим епизода. Добре, снимаш. Много поздрави на зрителите. Аре, бат. Айде, чао. Собственика. Добре, изчакайте тук. Колега. Дай до стената. Бързо до стената, не се дърпай. Краката назад. Разтвори краката. Какво се случва? Разтвори краката. Какво става тук? Ще ми обясни ли някой? Тук сме посигнали за хулиганство. Тези две лица са нанесли щети във вашето заведение. Гледай напред, гледай. Това нека си май бачка с тях. Трома човека от вашия персонал. Така че сега ще бъдат отведени в районното за изясняване на случая. Да фък, то някой го викнали? Не, Защото да не беше на рожден ден. няма ги отвеждате, аз няма повдигам никакви обиди. То как мале, играе с тях. Но нищо не е станало, кой знае какво. Не. Така няма да Всичко е застраховано, Леле. Нищо, айде, момчетата са пинали малко, повеселили са се, редовно се случва. Ние имаме друга информация, те са трезвени и не са употребили алкохол. Да фък. Директно са дошли в заведението и са започнали да чупат. Вашия салонен управител така ни обясни. Кой тя ли ви подаде сигнал? Ивон ми подаде сигнал. Директно уволнява след това. Ивон, ти ли подаде сигнал? Ивон, ела. Айде! Ти ли се обади? Само удари шамар. Ти се обади. Колко пъти съм ти казвал да ми се обаждаш първо на мене? Знаеш какви проблеми мога да ми направиш, По-спокойно, допни се назад. По-спокойно. Чакай. Леле! Какво става са, нали ще ме По-спокойно, арестуват? допни се назад. Няма да те арестуваме, по-спокойно. Ти си уволнен, аре, ставай и за... Айде бе! Минавай. Аре, не си повече на Играе с тях 100%. работа. Няма Савов, няма Малов, айде. По-спокойно, не си го изкарвайте на нея, тя не е виновна. Изчезвай, ти казвам. Изчезвай Еба си пимп. и повече да не съм те видял. Ще... Вие познавате ли тия две лица? Скеши. Не лъжи бе! Я се обърни. Бързото и безпричинно уволнение на служителката събуждат съмнение от двамата полицаи. За тях е повече от очевидно, че собственикът се опитва да скрие нещо.
Вие познавате ли? Абе, бах ти флашките, бате! Знам, не ги познавам. Абе, не лъжи, бе, Педро! Въобще не. Сигурен сте това нещо? Убеден съм. Поведението на собственика е откровенно подозрително. По всичко личи, че има информация, която се опитва да скрие от нас. Аре, ако обичате да приключваме вече, защото гледай какво е тук. Трябва да викам чистачки, да се чисти. Останете тук на место. Има още някакво въпрос към вас. Колега, отвежда ми към патрулката. Останете на место. Давай нагоре. Потръгва да бега си. Наказанието при подобно хулиганство е лишаване от свобода до 2 години или пробация, а при случилата се ситуация с съпротива до 5 години затвор. Това е добре, бе. Ситуацията е овладяна и нарушителите са задържани. Но за главен полицай Атанасов акцията не е приключила. След като двамата с полицай Николов отвеждат задържаните, полицай Атанасов решава да проведе по-сериозно събеседване с собственика на заведението. Господин Савов, успяхте То му вади нож сега. да се успокоите малко. Създало се напрежение. Нямам проблем. Добре, аз имам още няколко въпроса и... Давай, казвайте. Аз съм полицай с голям опит. Няма да ви лъжа, тази ситуация ми е до болка позната. Срещал съм я и знам за какво става въпрос. Има ли някой, който ви желае злото? Кажете ми просто. Няма, само приятели имам. Само приятели, няма... Никой до сега нито ме е заплашвал, нито ме е рекетирал. Дали, бе? Знам тези две лица, които ги задържахме, за първи път ги виждате. Въобще не ги познавам. Абе, не лъжи, бе! Аз за първи път ги виждам. Може да съм ги виждал някой път тук в заведението, но няма причина. Нали знаете, че следващия път може да бъде по-лошо. Следващия път, ако закъснееме, сигнал може да бъде подаден по-късно, може да бъде още по-зле. Може да бъдете вие в заведението, вие да пострадате, някой от персонала ви. Заплашвате ли ме? Какво? Не, аз не съм в ролята да заплашваш. Аз съм в ролята на човек, който ви пази. Разбрах, че днеска сина ви има рожден ден, представете си, че сина ви беше тук и той беше пострадал. Нямам представа. Добре, в такъв случай аз нямам повече какво да питам и отивам към районното да вода двамата задържани. Съжалявам много. Желая ви лека вечер. Това ще го спре. Ако ви познавам какво? Оп! Ако ви познавам, Оп! може да ни помогнете. Дайте ми някаква информация. Откъде да започнем? Имате ли представа кой може да е? Имам. Каза си го. Тия са мутрите на един бивш мой съдружник. Така. Това е много гадно. Имате някакви... Годно копа! Пререкани с него. Имахме на време този бизнес. Бачкахме заедно, всичко беше наред, окей. Обаче сега се опитва да ме рекетира, иска да ми вземе. Нали не имаше рекет тебе, чиче? Бизнеса с заведенията и ги праща постоянно тия мутри. Тормози ме мене, семейството. Обажда се, тормози ме, праща ги за трети път. Разбирам, но за да ви помогна в случая, това, което ми го казахте като информация, трябва да го повторите пред колега следовател. Разбирате ли? Само тогава ние може да ви помогнем. Но той е ненормален. Вземете правилното решение. Вземете просто правилното решение, защото наистина следващия път може да бъде много по-зле. Аз ви желая лека вечер и един съвет от мен, ако позволите, върнете момичето на работа, което уволнихте. То ви спаси бизнеса. Лека вечер ви желая. Добре, всичко добро. Респект. Извършителите на погрома Ево, старчи! нощния клуб са осъдени на 3 години лишаване от свобода, тъй като съдът определя действията им Респект, Ево! Цидив. След ключовите показания на собственика е задържан и поръчителят на акцията, който в момента е разследван за рекет и организиране на престъпна група. Следвайки съвета на полицая Атанасов, собственикът на заведението решава да върне своята служба. Приятели, това е от клипа, това е от реакцията. Ако ви харесат такива клипчета, абонирайте се, лайк, сабскрайб. Айде!